Върнах се 5 години по-рано, но може би не трябваше да го правя. Всички толкова се забавлявахме на партито на Майли, докато не се чу странен шум от пистолет. И така започна всичко. Имам чувството, че някой иска да ме отмъсти за нещо. Майли, не! Почакай! Майли! Не разбираш ли? Случват се странни неща. Селена, ти разбрали нещо? Намери ли си извършителя? Не, мисля, че тези полицаи не си вършат правилно работата. Да, и аз. Виж, Ник, става нещо, усещам го. Какво искаш да кажеш? Всичко, каквото сънувам, се случва, разбираш ли? Селена, омръзна ми вече, престани. Разбирам, че си разстроен, но прекаляваш. Ник, моля те. Остави ме малко сам. Не спираш да им пълниш главата с глупости. Ами добре, Лиам, аз ще се прибирам, защото става късно наистина. Обичам те. И аз, хайде да утре. Чао. Всички чакахме там в болницата. Чакахме да чуем, че тя е добре, че е здрава, че скоро ще се оправи и всичко ще бъде наред. Но чухме нещо, което разплака всички ни. Как е тя? По-добре ли е? Получила е мозъчно увреждане. Тя е в кома. Опитаме да овладеем ситуацията, но тя загуби много кръв. Защо? Боже, защо? Лиам, успокой се. Тя ще се съвземе някой ден. Джо, кажи какво ще правим? Не знам, нямам си никаква представа. Не разбирате ли? Това го прави един и същ човек. Селена, откъде знаеш това? Знам го, вече съм го преживяла. Как така? Няма значение. Како? Моля те, прочети ми нещо, защото не мога да заспя. Рейчъл, казах ти, уморена съм. Моля те, остави ме да поспа. Днеска ми се струпаха много неща. Моля те, само малко. Оф, добре. Само малко. Донеси ми някоя. Ето, приготвила съм я. Защо го направи? Що за заглавие на детска книжка? Ами не се взех от библиотеката. Чети, хайде. Добре, почвам. Те всички били най-добри приятели, но един ден живота им се провалил. Имало парти, всички се забавлявали, но се чул един изстрел от пистолет. Всички се оплашиха, жертвата беше една, тя се казваше Деми. О, божичко, какво е това? На другия ден имало катастрофа, момичето попаднало в кома, всички били толкова тъжни. На третия ден, божичко, какво е това за Бога?